И здравейте хора, днеска за едно видео ще минем два паркура. Така, чакай малко. Аз не съм ги играл, аз само ги приготвих. Ето, единия... Не, няма да е това, че много дълго. Ето го единия, ето го втория. Има до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Значи това ще е първият паркур. Не съм ги играл нито един двата. Така че, дека да... Добре. Врата. Оп, оп, айде оп, айде оп. Мина го. Чекпоинт, бам, бам, бам. Добре. Хало. Еспаньол. Вървим, вървим. Вървим, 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 вървим. Вървим. Бам, бам, бап. Добре. Къде да спална? Извън картата. Добре. Правим спидрън. Готов. Тук, да. Бам, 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 бам. И спидрън. О, зъби. Някакви зъби тук. Тук има някакъв тушко. Добре. Тук кучето ми беше до мене. Тук някой звъни. Прав спидрън, не мога. Добре, няма. Добре, няма да правим спидрън, Така. Хора, няма да бъде клона, защото аз съм го играл един път с един мой приятел. И аз съм го превъртал, така че знам какво имам на клона. Ще изберем май полицар, ще играем. Него съм го играл, то кой не е, но просто друг няма. Да намерим. Няма време. Аз мога да направя спидрън, но ще отнеме време. Не! Влезнах в стата някакъв пич. Това ма е сливицата. Надолу, това езика ли трябва да му е? Или... Как беше? Тръбата за... Мале... Изи. Това не мога да направя. Това сдава обуз. Да. Добре, разбира. Така, бам. Добре, не става. Трябва малко така да се усиля звука. Кога да млъкни? Кога? Баба! Тихо бе. Добре, чакай. Въртвам. Хоп, оп. Добре. Не мисля, че някой ще го бина. Хоп. Оп. Плак. Добре.
Не успях. Не скоропи. Хора, отнели много време да стигнем до тук. Така. Това искам да го направя спидръм. Ето го приятеля ми. Андрей. Да. Сега тук сигурно. Нека познаваш, ми напиши в чата, хайде на Блоксфрут. Аз ще му отговоря. Може би е Саша вила в чата, хайде на Блоксфрут. Аз ще му отговоря. Вие няма да видите. Във второ море съм. Добре, да, знаех се. Чакай малко. Айде, де. Саша. Отговорих му в чата. Продължаваме. Може би ще отнеме доста време да початим. Бам. Може би скоро ще очакваме. Да. Може би скоро ще очакваме. Хайде на Блоксфрут. Да. Хайде да играем Блоксфрут. Чакай. Начатихме се. И той ми написал ок накрая. Защо съм имал чувството, че съм бавен. Добре, не съм. Добре, пак. Стигнали? Не, стигнал. Написам, мога ли да съм вътре. Да. Това е Андрей. Той е от моя клас. Да. Забравяй, че аз съм Андрей. Добре. Аз съм Андрей. Нека да видим какво ще направи. Добре. Сега бъгавия скок. Айде. Много го мразя този скок. Още го мразя. Няма нищо, че той е Андрей, кога стигна до тук, аз следвам. Добре. Така. Андрей, превъртя ли го? Чакай. Ще му напиша нещо. Белите трябва спидръм. Белите трябва спидръм. Абе. Покъде Андрей? Добре. Да, на белите трябва спидръм. Аз съм Андрей. Добре. Хоп. Хопа е. Хоп! Къде изчезна Андрей? Освен първото. На първо. Освен на първото.
Така. Не! Оф, мале. Трябва да го минеме. Спидам. А тук... Така, май... Бе, така! И така! И така! И така! И за малко ще да стана на пастен. Кучи пастен. Начо. Алехандро Гарначо. Така, така! Така! Минах. Или хъто. Това е. Хъто. Аз го минах. Хора, ще се върнем, когато и Андрей го мине. Все още чакам Андрей, той аз не го знам къде е. Той май няма скоро да дойде. Вече го чакам на 10 минути. Това ще съм аз, когато най-сенно го мине. Така ще го погледна. Да, просто да. Е така просто. Ще го гледам. Е така. Су. Виж. Е така. Су. Когато дойде ще го направя. Очи малко. Знам, очи малко. Фу. Очи малко. Да, не тръгна. Чай малко да видим фраглистата. Още се на 10. Тук не знам какво да прави. Просто разглеждам някакви домашни любимци. Бе, кога път? Абе. Бате, Андрей на 10. Все още ли? Направо съм. Някой е на първи, някой е на първи. Ано има 3 на първи. Един на 4, един на 7, един на 10. Андрей на 10, аз съм на 11. Мохан не ме изпреварва, защото явно много хора. Къде си, Андрей? Докато чакаме Андрей да дойде, се абонирайте за канала, сложете лайк и напишете коментар на какви други игри да игра. Но преди това погледнете дали има нещо трудно, за да не влезе Андрей. Шегувам се. Така. Пишете долу в коментарите кои други игри да игра. Докато чакаме Андрей. Абонирайте се за канала, сложете лайк. Днеска планирахме да минем 2 паркура, ама май ще минем 1. Добре, хайде. Добре. Ето го! Ето го, Андрей, на хоризонта! Не, пак. Там го видях. Не бе дали видяхте, но там беше Андрей. Още няколко години ще чакаме. Ще се върна, когато пак го видя. Андрей пак е на хоризонта. Умря. Да, пак ще върнем. Андрей е тук. Просто тако щях е така му помахам. Е така щях да му махам. Ама, добре. Да, бе. Още 1 час трябва да чакам. Хора, просто Андрей написа как?
Как? Я вече се нервира. Андрей се нервира. Това не е... Ето го! Ей там. Добре. Така. Найс, бе! Сега е време да му е молтно. Те само горе-долу половин час. Добре. Това какво е? Сърцето му ли? Андрей, как е толкова бърз? Маймо е. Това е мога разбера какво е. Изгледа ми като сърцето. Трябва малко сега да се събера камерката. Хайде. Това е гадно. Да. Това е много гадно. Давай. Тун. Бър. Тун. Тук. Добре, влизаме. Добре, явно. Как? Добре. Минали го. Андрей, минали го. Не го минал 13. Ето го бе. Jump. Какво? Извинявай, така. Добре, явно това не е за който. Добре. Кугаре, какво бе? Айде горе, айде. Качвай се, кугаре. Пиу. Пар. Да. Пам. Пиу. И сега кугаре. Сега ми пречиш кугаре, ба. Айде, лагай. Беде. Че... Кога ми не жива върху ръката и не мога да се отпъкна. Давай. Защо? Добре, би ли би станал от ръката? Добре, няма да ми станеш. Значи ще бъде трудно. Хора, в момента умирам заради кугари ми е много трудно да игра с наклещена ръчичка. Врата! Добре, това сочи. Вечелато? Да. Добре. Чакам от другата страна. Нека да го изчакам. Така да лям още вечерта. Добре. Не, така. И добре. Не знам. На него вентилатора му е така. Ръце. Зелено. Добре. Ръце зелено. Андрей, как си толкова бърз? Извинявай. От кого умрях?
Добре, така, 15 опит. Защото скок не мога го направя. Остана малко. Аз съм робот, ако падна тук ще се разваля. Добре. Андрей човек, той ще се удари. Той има електричество. Ето аз съм направил от електричество. Как ще умра от електричество, като аз съм електричество? Как се умира от електричество, като аз съм електричество? Ама аз съм робот. Стълба нагоре. И се пуши горе. Тук има ли още? Май няма. Ето тук почнахме. О, най-силно превъртяхме паркур. Така. Сега на мотозаривам. И сега е време за втория паркур. Реших Андрей да избере следващия паркур, който ще играме. Да видим какво ще избере той. Добре. Да видим. Паркур е добре. Хало. Испаньол. Добре. Добре. Това е лесно. Нищо не видим. Как се прави този скок? Заби ми. Видя се, заби ми. Добре, Добре, това паркур нещо не е боя. Хало, Испаньол. Той нещо пише, Андрей. Ела. Аз кав. Не може да се качим. Не става. Не. Просто не го минава читърки. Давай. Андрей, докато дойдеш, аз вече. Докато се опитваш. Не. И двамата са расти, как ми назва. Аз защо не е толкова трудно? Това е лесно. Къде си? Пил. Добре. Не знам какво е. Чакам. И давай. Мале, тия гуми как се сливат. Как се сливат. Добре. Ясно. Мале, това как изкучи. Тънгара. Не мисля, че трябва да се помня. То просто...
много голям скоблиш. Не, спирам. Пил. Бам. Да, yes. Да, казах да внимаваме. Ама се самоубих. Хоп. Чакам. Хо. Внимавай, бам. Ето го! Чакай, аз знам как. Не, ел! Тук само кама, не може да го намеря. Добре, това е като учител на това просто. Добре, ти чакай. Не знам как ще минаме тия две. Колко... Чакай малко, че направо. Двама Владимир. Двама Владовци. Това са като мене. Двама Владовци. Това наистина е като мене. Пау. Да. Аз се разтиках по-назад. Пау. Да. Мале, щях да го... Аз щях да го пия. Опа. Бе, явно нямаше го направя спидвам. Кам, явно няма да бъде спидвам. Добре. Добре, не. Айде. Мале, как го Еус. Ела. Добре. То направо се прескочи. Не. Чайно? Не стана ли? Не. Макарена. Аз този паркур се случих, аз съм го привъртал. Ама не на видео. При няколко години. Това се сетих. Да, имаше. Тогава това ми беше много трудно и леснах заради това. Тогава бях много. Да. Пак ли дойде при мене? Хора, когато Андрей го мине, не дава
Не дава. Той... Не, мина го. Няма смисъл да го спираме. Не ми трябва да скоча. Ейч. Мога скачам, не. Ето, супер. Добре. Ясно. Тън. Добре, ходим и се подпълваме. Къде съм? Опала тук. Тук, да. Мегафон, телефон, жилет. Да. Бам. Не стана. Бам. Что? Пау. Андрей. Не успяха. Ясно. Чего? Чарта, нали? Значи били плечи. Направя това. И това. Това е. Тън. Че малче направо не успях да скоча скока както на реда. Пил. Пау. Чин. Не съм докоснал. Добре, сега. Добре, Андрей. Пил. Малей, това паркур е много дълъг. Пимпа. Правиш ли видео? Да. Това трябваше да се изреже, но добре се едно. Какво ще напиша? Здрасти хора. Здравейте трябваше. Здрасти хора. Здравейте хора. Добре, се едно. Добре. Хоп. Робота ми умря от хартия. Робота ми умря от хартия. И той умря от хартия. Андрей полярната хартия.
Мале, това колко близко беше. Бам. Мале, двамата са фърлихме. Те оборче. Добре, аз се успях да го скоча. Моля ти се да ме спомня където ми трябва. Гума. Дали си не искал да напиша здрасти. Здравейте хора, но съм. Без да искам да знам. Хало. Хало еспаньол. Бом. Лесен паркур. Бом. Това не е много лесно. Не, тука, не. Аз с нея пръчки ми минават. Чай, тука май. Сечих се къде не мога да го не. Кучка. Кучка. Бам. Аз нарочно се събудих. Ано 59 зимата. Мали то се събудих. Пиу. Добре. До сколько аз не мога го мина. Мали. Не. Хайде, Андрей. Тук чака да Андрей. Аз ще го махна. Така ще му махам. Не. Това е червено. Жълто може би. Аз? Добре, и това паркур. Добре, хора, за днеска това ще бъде. Не знам дали днеска може да качим някое друго видео. Чакай малко. Андрей? Андрей? Андрей му открадна главата. Не знам как да го върна. Не бутилка е. Добре. Чакай малко. Добре, не мога да подскачам. Не мога да. Барбарс. Мале. Моля прескоча цяло ниво. Мале. Абонирайте се на канала и от мен. Чао. И от Андрей. Чао.